Десетия кръг е много далеч. Десетия кръг, даже не знаем с кой играем. Така че самият треньор ще си направи неговата програма, защото когато мислиш за по-натам, предното го забравяш. Аз мисля, че най-добре е да се мисли матч за матч и цялата седмица това как се работи. Той е добре подготвен, знае за какво става въпрос, знае, че всеки ден това, което се тренира, то трябва да се запомни. Трябва да бъде изпълнено на матча. Това е важната задача на него като треньор, да сплоти колектива, да направи така, че всеки футболист, който излезне, да знае какво е неговото задължение на стадиона. Мен е най-лесно отвънка да се критикува и да се говори. Някога сте чули да критикувам футболисти, някога сте чули Димитър Пенев да критикува футболисти, някога сте чули Плоян Марков да критикува футболисти. Това е футбол, това е спорт. Но когато се раздадеш на терена, когато искаш да покажеш, че искаш да победиш, е съвсем друго отношение. Може да загубиш, да, това е спорт. Но ти си раздай 90 минути на терена. Значи да мислим и за програмата, кой е кръг, кой е с който се среща, отдавна е минала тая математика. Защото всеки си правеше преди първенството математика 6 кръга, 18 точки. Но изгледа, че няма кръчмар. Моли ви има, листови има, но кръчмара го няма. Преди две точки се правеше сметка. Не, ти помниш поне, господин Пенев, че преди две точки правихме сметка, кой къде ще направи един равен или голова разлика. Така че не е важно кой кръг с кой играеш. Важно е в деня, в който ти тренираш. Когато самият треньор е доволен от самата тренировка, то на следващия ден ще изисква много повече. И само тогава мога да дойдат големите успехи.